Ало, мамо! Здрасти! Ние седиме тук с Джитър и гледаме телевизия. Да не ми гледаш двойната гушка, ама защото искам и него да го хвала. Седиме тук на новото канапе и гледаме X-Factor. Говорих с татко днеска. Разбрах колко си измъчена, колко ти е трудно, с нищо не мога да ти помогна. Разбрах, че не се чувстваш добре. Аз от друга страна се чувствам прекрасно, пълна с енергия, спазвам режим. Борбата е безмилостно жестока. Много ми липсваш, но съм добре, не се тревожи за мен изобщо. Христо е в Ню Йорк, много е ентусиазиран и много е щастлив, много е сладък. Джитър, кажи нещо на Мими, мамо. Виж, Мими. Къде е мамо, Мими? Къде е мамо, Мими? О, няма я Мими в България. Мими е в България, мамо, да. Няма кой да ти даде. Вижу какво прави с опашката. Какво прави с опашката, защото си мисли, че Мими и сега ще се появи от някъде. Няма Мими, Няма, мамо, Мими, няма я. Няма кой да ти даде бомбонче. Бисквитка? Къде мамо бисквитката? И бисквитките ги свършихме вече. Да. Я кажи на Леле Лени и на Жони. Дай целувка на Леле Лени и на Жони. Дай на мама целувка. Ой, на мама сладката душа. Хайде, не знам, аз през деня съм много заета и не можем да се чуеме. Много ви обичам, много ви целувам. Специални поздрави и целувки на Вуйчо. И до скоро. Чао.